Няма! Накрая е. Дайте да ядем, после ще го направим това. Ще ви върнем с час-две за играчката. Връщаме се с час-две. Намерихме това и пеката ме на плюс. Пеката си изкара. Имаме бръм-бръм! Това ще е нашата Аре, върни се, бе! Кошарник! Разопаковай я! Аз съм най-малък от тук, така че аз трябва да си играя. Не, аз съм най-малък. Да, но аз искам пръв да си играя. Аз съм най-малък. Ти си на 11. Я, дай, Стой малко! искам да видя. Ето, обърни я малко, бе, пейка, какво само така? Я, сега ще си играем да видим да... Дай да правим бръм-бръм тест. Не направи, бе! Няма количка!